Здравейте с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Марио Развигоров се интересува от анализ на представянето на Ферари в първите два кръга от шампионата. В Австралия бяха изцяло изгубени по отношение на стройките и стратегията, а в Бахрейн имаха проблеми с двигателя. Като подобни проблеми има тия Биното загадна още по време на тестовете в Испания. Може ли малко повече светлина по въпроса? Значи, действително Ферари, както стана дума и в един скорошен отговор на друг въпрос, Ферари не използваха със сигурност потенциала, който имаха в първите две състезания от шампионата. В Мелбърн не можаха да се адаптират към температурите, към характера на трасето, към неравностите върху настилката и нито като аеродинамика, нито като механика, като задвижваща система, наистина намериха верния път в работата на автомобила си. В Бахрейн нещата сякаш се получиха, особено в квалификацията, в състезанието, в по-малка степен с автомобила на Фетел. И интересното е това, че в огромна степен Ферари пак реално не успяха да накарат колата си да работи оптимално, дори въпреки факта, че бяха значително по-бързи, примерно от преките съперници в съботния ден, защото в дългата серия пък се оказа, че нещата не се получават така, както им се искаше. Що се отнася до самата повреда в двигателя на Шарл Люклер, последния анализ, който публикуваха Sky Italia, който излезе и на нашия сайт, е свързан с това, че вероятно има повреда в един от инжекторите, което пък е до някъде добра новина, защото значи, че ще бъде сменен само инжектора, който е периферен елемент в двигателя с вътрешно горение, т.е. няма да се наложи смяна на важен компонент, който е лимитиран в гледна точка на използването през годината. Факт е, че работата на един цилиндър по-малко в модерната Формула 1 води до това, че реално се намаляват 17% мощността на двигателя с вътрешно горение от една страна, от друга страна потока изгорели газове към турбото също се намалява, оттам се получават и едни флуктуации, едни дупки просто в работата на мотор-генераторната група, свързана с турбото, още веднъж има загуба на енергия, още веднъж има загуба на мощност и така нататък и така нататък. Неща, които повлияха много негативно върху представянето на Шарл Люклер. Сега, дали подобна повреда е била прогнозируема от страна на Матия Биното още след тестовете в Испания. Мисля, че ако те изобщо очакваха подобно нещо, то биха направили всичко възможно, за да не се случи. Но ако се върнем така съвсем в близкото минало към това, което им се случи в Япония, примерно през 2017 година, когато една от свещите създаде огромен проблем. Сега, проблем в един от инжекторите също е проблем, който съществува. Случва се и с Льюис Хамилтън. 2016 година имаше фатален проблем в работата на двигателя в Малайзия. Факт е, че Ферари имат наистина много добра бързина, имат много добре работеща задвижваща система, която им дава предимство на правите плюс избрания аеродинамичен подход към автомобила. И че те пропуснаха прекрасни възможности в началната част на сезона, когато категорично имат по-бързи автомобил, да вземат повече точки. А оставиха Мерцедес да постигнат две двойни победи. Но всичко още е в началото на сезона и те първо ще видим каква ще е динамиката, по какъв начин. Също така, за мен е много любопитен и този въпрос, по какъв начин Фетел и Люклер ще успеят да извличат максимум от възможностите на колата си в следващите седмици и месеци. Борбата съвсем не е приключила и ще бъде много интересно и самото развитие вече на техниката, на тези два различни подхода.
използвани от екипите в началото на шампионата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.